твъргаво, люлече волно. 30 години ти смело напредва, вървя със своята детска чистота. Ти разнесе красота по света. 30 години детският танцов ансамбъл Люлече съхраняваше и популяризираше българските народни танци. 3 десетилетия най-хубавото цвете в духовния букет в града на люляците с изпълненията си печелеше симпатиите на почитателите на българския фолклор. Красотата на народните танци роди и поетичното име на ансамбъл – Люлече. 3 десетилетия малките ловешки танцори по сцени, подиуми и площади из нашата страна и чужбина достойно представяха възхитителните български хора и ръченици. Повече от 4000 деца на възраст от 6 до 18 години изграждаха образа на този популярен у нас детски ансамбъл и го превръщаха в символ на дразновената младост, на любовта към българското народно изкуство. 30-летният път на Люлече беше очертан от над 800 концерта, резултат на всеотдайния труд на ръководители и танцори в хиляди репетиции. Ансамбълът се превърна в истинска школа, от която излязоха много младежи и девойки, попълнили редица професионални фолклорни ансамбли в цялата страна. Веднъж спечелени за фолклора, възпитаниците на Люлече останаха завинаги пленени от красотата на българския танц. Тази любов и тази всеотдайност на младите танцори създаваше през всичките тези години неговата основателка и художествена ръководителка Маргарита Атанасова. А сега да предоставим думата на свързаните с ансамбъл Люлече. Приветствие от името на инициативният комитет за срещата 45-та годишнина от създаването на детско-юношеският фолклорен ансамбъл Люлече ще поднесе Лъчезара Аджарска. Здравейте, приятели! Позволих си да отправя към вас първите думи по стар парламентарен обичай като доен. Все пак аз съм от основателите на състава през далечната 69-та и нататъка години. Подготовката за тази наша юбилейна среща започна преди 1 година и ще си позволя да използвам танцовален жаргон. Преди 1 година загряхме с един екзерсис. Подготовката се проточи като едно северняшко хоро и тъкмо да започне да се като едно протяжно македонско, госпожата ни ръководителка смени темпото в една ръченица и едно бързо шопско. Така че ние сега сме на финала на една люлякова сюита. С някои от вас се познаваме, с други не, но всички ни свързва едно. Всички ние сме танцори от ансамбъла Люлече, а това си ни личи, когато се хванем на хорото. Желая ви весели мигове и като едни танцори ще се видим на хорото. Приятна вечер! Скъпи приятели, едва ли щяхме да имаме повод да се съберем днес, ако не беше началото. То остана някъде далече във времето. Далече и близо, като че ли беше вчера. През 1969 година една млада учителка е поканена да напусне учителството и да се заеме със създаването на представителен детско-юношески състав за сценично разработени танци, какъвто подобаваше да има нашият град Ловеч. Чудесната идея бе на тогавашното ръководство на окръжния пионерски дом и отговорни ръководители на града и окръга. Така, тази млада учителка неволно се слива със съдбата на още безименното бъдещо Люлече. Аплодисменти за госпожа Маргарита Атанасова. Мили мои люлечета, драги познати и непознати приятели на Люлече, позволете ми в този вълнуващ за всички ни момент
да изразя и моята радост и задоволство, че след толкова много години ние отново сме заедно. Заедно създадохме един чудесен детско-юношески колектив. Заедно го развихме, усъвършенствахме до нивото да стане известен не само в Ловеч и страната, но и далеч зад границите на България. Всеки един от вас с участието си е допринесъл за неговото израстване и налагане по света. Радвам се, че отново ние сме заедно, но искам да ви кажа, че с живота на Люлече са свързани много хора. Може би не стотици, а хиляди. Някои с прякото си участие, други с моралната и материалната помощ, която са ни оказвали. Горда съм, че ви предадох любов към българския танц, че спомогнах за изграждането ви като личности. Нека вашите сърца продължават да топтят с ритъма на танц. Нека вашите усмивки, лъчезарни и слънчеви, грееват винаги, когато заиграете кръстното българско хоро. Нека учители заблестяват с радостни сълзи, когато гледате децата, които танцуват днес. Предайте тая любов към българското изкуство на децата си, на внуците си, а чрез тях и на идните поколения. Вярвам, повярвайте и вие, в бъдещето на това изкуство, в неговата вечност. Гордея се с вас. Приветствам ви с добре дошли. Обичам ви от все сърце. Използвам момента да представя официално и книжката "Люлече в сърцата ни", която държа в ръцете си, която направихме специално по случай 45-та годишнина на танцов ансамбъл Люлече. Основна част в нея са спомените и преживяванията на танцори през годините и ще си позволя да ви прочета един от тях, просто като кратко представяне на книжката. С усмивка в танците и живота. Спомен на Катя Спасова Иванова. Бях част от ансамбъл Люлече преди 40 години. Конкретните спомени са избледнели, но пред очите ми все още изплува залата с огледалата, станките, черното трико и синята клош пола за репетиции, строгата учителка, постоянното й напомняне, усмивки, поглед към публиката. Помня и голямото вълнение преди излизането на сцена. Забравих колко ме скубаше мама, докато плетеше стегнато двете плитки, задължителен елемент от визията на люляковите момичета. Запомних момчето, с което си партнирах танците, Дамян, както и другите деца, с които продължавахме да контактуваме и в училище. Ако искате, вярвайте, но се просълзявам от вълнение, докато пиша тези редове. Първите уроци в живота извън семейна среда получих в школата по народни танци. Оттам ми останаха изправената стойка с прибран корем, спортният дух и дисциплина, желанието за изява, любовта към народните танци. Ритъмът на българските танци е най-близък до ритъма на моето сърце, като българка. Контактът с публиката, чрез поглед и усмивка, пренесох контактите си с всички хора и така изградих достоен и честен живот и професионална кариера. За всичко това едно голямо благодаря и поклон пред нашата ръководителка, госпожа Маргарита Атанасова. Позволете ми да ви прочета поздравителен адрес от община Ловеч по случай 45-та годишнина от създаването на танцовият ансамбъл Люлече. Уважаема госпожо Атанасова, уважаеми танцори от детския танцов ансамбъл Люлече, приветствам ви с честването на 45-та годишнина от създаването на най-големия детски танцов ансамбъл в Ловеч Люлече. Ансамбълът и днес е неразделна част от съвременната духовна история на Люляковия град. Вие носите със себе си спомена от нестихващите аплодисменти на родните и международни сцени.
Вие прославихте името на града ни извън пределите на родината. Предаваме своята любов към българският фолклор и на своите деца и внуци.
от моята допребиваване в танцов ансамбъл Люляче свързвам с бати Мишо. Ние го наричахме, другарката Танасова е нашата майка, а бати Мишо е нашия баща. Така го казвахме. Един добър човек, един красив мустак, един благ глас от нашето детство, бати Мишо Радев. На педагога, ръководител, приятел, на емоционалната, неповторима и неподражаема Маргарита Атанасова, от сърце и желаем енергия, здраве и късмет, за да постигне всичко, което е решила. А на вас, млади хора, с които особено сме щастливи, че сме заедно, пожелаваме да разнасяте аромата на люлече напред през годините и да не забравяте откъде сте тръгнали. Живи и здрави, побалавете! Все сърце благодаря на вашата женна ръководителка и учителка Тодор Кирков за хубавите думи. Учителка, целувам ти ръка. Своя път и своята съвест. Виж децата ни, колко са пораснали. Не да ми припомняш, не да ме поглеждаш, дай отчаяно и нежно не, както преди. Чуй годините, има своя миг, единствен миг. Всеки има своя сън, несбъднат сън. Виж очите ни, колко уморени са.
да бъда гост на вашия празник. Съжалявам, ако от мен зависеше, бих дал на всички първо место, защото всички са толкова прекрасни и толкова добри. Искам да помоля Пламен и неговата партньорка да дойдат на сцената. Първо място получават по една тениска, първо качество с емблемата на Люлече. Може да съм ги разменила, виж си реши. Така, следващата двойка, която е номинирана, за мен тя беше най-атрактивната, разбира се. Момчето и момичето, които играеха там с бутилката, явно тя беше много гладна, а той е много жаден. Даваме ли по една чаша, всяка сутрин, когато се пият кафето, да не забравят, че са израсли в ансамбъл Люлече. Най-авторитетната двойка, двете дами, които танцуваха заедно от начало до края. Надявам за нея поощрителната награда. За най-дуай. Сме казали за дуай, право, казахме най-авторитетната. Значи ли Сашо да дойде тук с неговата партньорка? Така, има и още една награда за двойката, която играеше извън дансинга. Тя е вашата ръководителка, момчето с бялата фанелка е там. Айде, Личо! На вас. Благодаря за партньорството. Двамата ли играт или не? Аз не помните да се играл. Също по един друг. Това е първата ми любов. Гледай го! Първата любов ражда ни баща. Дай за цял живот. Мали Борко го разбери. Nossa, nossa, assim você me mata. Ai, se eu te pego, ai, ai, se eu te pego. Delícia, delícia, assim você me mata. Ai, se eu te pego, ai, ai, se eu te pego. Leva!
на 45 години от създаване на детска фолклорна танцова формация Люляче. За всички нейни бивши членове са тези, които тази вечер са тук сред нас. Моля само за внимание за госпожа Атанасова първо. Това е за вас. Един скромен подарък не само от нас присъстващите, но и от всички хора, които са били при тебе, като пожелаваме все така жизнерадостна, все така живот в вас и най-вече да сте живи и здрави и да знае, че ние много те обичаме. Бъди жива и здрава!